Ане! Ане! Той е болен! Не! Задавих се с водата, бе! Аха! Аз сънувах днеска кошмар, че и другото пръще се чупа. И няма да мога хвала вата. Хора, представете си чудовище с чупено пръстче. Двете с чупени котренца, баф. Ще ми викате. Някой е влязъл с твоето име! Има друг беге монстър! Беге монстър Хикс 1, София, България. Има вагбан. Аз нямам вагбан, значи така ще ми... Имената, които я използва, са беге монстър Хикс 1 и Васил Калинчев в последно време. Което... използва и на Елекса. Написал ми името грешно. Васил Клианчев. Клианчев. И после, после отдолу Васил Клаинчев. Да, добре, пич, браво. Постарал си се! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Guys Mod Pedober. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така, днес от 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay. А линк към нея може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! И така, имаме две педота. О, този си взе купче от Майнкрафт. Вау. Имаме половин педо. Его, Васил. А, иде на свобода са. Абе, важно е аз да съм на свобода. Идва, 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 идва! Чакай, аз ще се кача ето тук. Успях! Не знам. Здравей, Стич! Но сега ще изчакам това педо да скочи. То не скочи! Добре, че паднах. Айде, то седи да там. Аз ще бягам назад, човек. То ще си кампи на острова. Айде, аз съм задънен на улица. Ей, вече са направили стамината да ти е по различен начин. Долу в левия ъгъл. Вие не го виждате. И крафта ми е там. Педо! Чакай, не ме виждаш ти, гаден мечок. Балхясъл. Къде си, бе, монстъре? Ох, аз паднах ами при него, май. Ами аз съм на левитиращият остров. А, на левитиращия. Добре. Чакай, идвам при тебе. Ай, долу в десния ъгъл пише колко са живите. 28-27. Къде беше сърцето? Къде беше сърцето? Ай, да, майко, та топка. Чакай. Идвам. Ле. Ела да се хилнем. Ами аз не знам къде е. Ей, тука брат ми е умрял. Това беше надолу. Педото си изстреля. Стой, така. Седиме на сърцето. Болите сърцето ли? Не, зареждам се. Аз зареждаш си сам. О, okay. Педото е горе, педото е горе! Окей, okay, майната му на педото, не ме интересува къде е. Изтребваме се насам, моля каца на дървото. Няма сърце никъде. Не. Отдясно е! Ето го, идва! Разкара се. Я се качи горе и ми кажи къде е това сърце. Ти къде си горе? Горе съм, просто върху това. Идвам, стой. А, на кво си? Ами, аз съм топката. Къде е? Няма топка. Е. Защо? Миналия път не го видях. Аз на топката от миналия ти. Да. Здравей, топчо. Паднах при тебе. Чай. Я, това беше някакъв портал. Я? Не, нищо не стана. Не, тук миналия път маме за... Има гадна мечка. Е, гадна мечка. Къде бе? Виж, какво направи тази гадна мечка. Аз ще малтретирам малко. Пази се при тебе! А, аз съм за теб. Да, едното перо се самоуби. Вау. Браво. Аре бе, то само тича, аз се мога го настигна. Къде си? Гадно... Ми... А! Беда. Мечката се хилва! Мечката се хилва, човек! Мечо пух! И е... Охо... Не! Топката ме заклещи! Топката ме заклещи! Мечката майко! Изчезна. Къде изчезна, бе? Знам, тука е, тука е! Брат, прескочи го, ти баваш ли се? Той не скочи, той не мръдна. Трупа ти се влачи, трупа ти се влачи! Къде ми се влачи трупа? Его слиза надолу! Еми аз съм надолу. Чакай! What the? Не се влачи. Човек, на моя екран се влачи! А, мечка! Честито, защото и ти умираш. И оцеля, защото мечката е нещо деградирала. Много ми хареса как това трябваше да го прескоча. Не, не! Мисля, че бяха по-ниска... Да е спокойно, не те след. Охо, майко. А, това момиче седи АФК тук и никой не го закача, окей. Да, тук като седиш АФК принципно педотата те игнорват. Чай, може да скача на това трупче? Не. Не, не можеш. Можеш да си качиш върху... някоя педо, може би да
да го появиш. Ей, това блокче знаеш, че може да си го вземеш. Не. А, пфф, мечката умря. И двете педота се самоубиха. Как е възможно? Време е да почваме следващия рунд. Нали? Айде аз да съм. Но няма да ми даде. Има твърде много хора. Миснах го! Та да се върна там. Началото. Чакай. Върни му в началото! Е така. Да се склони, като ги пусне. Леле! Чакай, чакай малко. Живко и... отбор бар. Моля да не ме намирайте. Ох, okay. Спънах се в топка. Аз мисля да отида да се хилна. На този мост аз повече няма да тролвам никой, не ме интересува. А, брат, то бъдва наистина този мост, аз ги разбирам перуцата. Аз също се опитах да мина по моста и не успя. Абе, от какво бягат всички, бе? Аз съм върха на кулата. Я чакай, имам идея. Ето го едното педо, опитва се да прескочи оградата, я чакайте да го видим колко е спряло. Ух. Аз съм за едното педо. Аз стоям за другото. Мен, така. Васе, искам да ме намериш, искам да и си да ме намериш търбът. Ела бе, педо. Гони ме! Видя. Гони ме, гледай сега как ще го тролна. То видя ли ме? Не ме видя. То не ме вижда. То не ме вижда. Не успя да се качи! А, Васе, аз съм зад него, здравей. А, бягай, бягай, идва, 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 идва! Бягай! Какво стана, не видя? Е, по-добре, че не видя! Бягай! Аз се връщам на това нещо. Не, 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 чакай, ще ме пресакаш! Аз го преминах, давай, Васе, можеш, можеш! Мечката не успя! Айде, бягай, бягай, бягай! Да се качи малко отгоре. Дай да се регенем, че аз съм на 60. Стой. Да, и аз също. Мечка! Ча да се забия в него. Чакай. Ох, майко! На 50 съм вече. Малко, че... И аз. Истина, малко много ми дойде. Ох, мале. Ти ли си пред мен? Не, не си. Ето ме, ето ме, регенвам се. Чай, че нямам и стамина, на 30 ми е. Човек, не знам как. Добре, съм на 100 съм. Мисля, тя перота са толкова некадърни днеска, нямам си представа как. Към момичета са се наредили, уу, тройка. И с перота четворка. На ева на левитиращия остров. Чакай, чакай. Брат, то навърха е мазало. Перото е на левитиращия остров. Да, виждам го, опа, изстрела се. Аз къде да отида? А, виж, труп на жена. Я да се скрия в него. А, виждаш се, смали се, смали се. Аз съм се смалил, това е най-малката ми версия. Нямаш ли по-малка? Не. Чай. Моля, скача. А, няма се получи. Аз бъде, че как го гони тоя печага. Здравей, стичи. Това е най-жалкото нещо, човек. Окей. Okay. Ето го едното педо. Аз се връщам на обикновеното си. То ще изстреля. Дори не оцели. What? Айде на криница. Някой ми даде 900 точки, лов за тебе, мейт! На мен още никой не ми е давал точки или не съм видял. Сорка, ако някой ми е дал и не съм видял, ама... А, предполагам, че... Мале, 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 мале. Айде от тука! Уху! Ай, това не стигна. Една минута, добре! Ще направим прекрасно оцеляване. Телепорт са тя. Да, аз бях там, ето го другото. Човек, тези са убили единия 4 човека, другия 2. Това е най-трагичното представяне. Даже умря! Умря, човек! Представи си. Да, аз между другото се въртя колко едно дърво с него. Къде? А, обаче, това е лисицата, човек, аз си помисля, че е педото. Добре, къде е другото? Ами няма си никаква идея, аз го търся. Това ти ли си? Не. Аз се разхождам и го търся. Аз ги търся също. А, е намерих го, той е разпълна. А, да, ето го. Гони някакво момиче. Прескочиха го. Айде, айде, айде. Отиваме към педото. Аз съм за тебе, монстре. Моста бъгна тежко обаче. Опа. Аз съм на тоя някакъв вид. А, нали знаеш, че това мога да те бъгне? Да, знам, това не е цвета. Мене за малко ще ме захапе. Изстреля се. Стреля, не, шумра, не, не се. Спокойно свърши времето, мале. Аз ти казах. Не си. Сто път са две перо. Но си изследвай, макари си. Изстрелях се. А, кажете на къде да тръгна. А да елате да се скрим зад решетките. Зад решетките, не, няма. Както умря! Аз стоям зад решетките. Какво, в затвора ли ще ходиш? Приятно кампене. Ела да те затворя, коце! Стой! Не, аз ще го затворя. Стой. Чакай.
Който заслужава да бъде. Е, Томиш от другата страна! От другата страна, има! Ей, аре, учи! Чакай, чакай, отивам да те затворя! Ох, ама вие наистина нещо не сте нормални. Аре, ще ви затворя. Не, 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 чакай, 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 не, не, не! Брат, защо бе? Ето бе, затворих един друг печак. Майко! Чакай, сега и къса прайса, ай това. Да, съжалявам, братлинц. Няма да се. Котото е камък. Приятен вирун ти на двамата. Аз си тръгвам. Отчаяно! Искате ли храна, вода, нещо? Да, вода. А, почваме ролплей педове, ар, чудесно. Да, да. Аз се отивам да следвам едното перо, че то нещо се е побъркало. Я да видим това перо. Е, как излязоха толкова с хора, че са само две педота? Къде изчезна, бе? Ох, чай, че аз съм на 40. Трябва да се хилна бързо. О, мерси, че го казваш, защото аз съм на 40. Чакай. Опа! Това не ми свали кръв. А, перото е на хила, перото е на хила. Внимавай. Нищо, нищо, нищо. Аз докато стигна, то ще се е махна. Тук има един умрял брат. Чакай, добре, махна се. Над мен е точно едно педо, ама на мен не ми по-особено. Ох. Легендваме, добре, на 100 сме. Не знам как не се мъртъв, ама кай. Видя го как пада. Кот се идва към тебе, кот се идва към тебе. Айде. Защо първо до мене? Аз се хилвам. Умря. Хилвам. А другите са живи. Другите ги остави. Коце, нищо не се разбира. Това, което говориш. Майка ти. Ей, това е. Охо, падна. Брат, бате, как падна така, бе? Биват да си нека дърена, ма чак па толкова, да не мога да тичаш. Добре, защо ние другите трима не ги видя, мес? Еми, айде, то се самоуби. С 21 убийство. Ох, аз паднах. Педо е мечка. Педо е мечка и не ме видя. Здравей, здравей. Абе, не гони мене, бе! Не гони мене, бе! Ива да си сляп, ама не и като тос. Брат, защо, бе? Бягай! Беше избрано ново педо. Вече са две отново. Защо? Брат, и двете са живи! Пати ли си? Не, не си. Къде си ти? What? Аз съм на хила. Защо избяга от това перо? Защото стамината ми свърши? За какво къде ти си? То си я ползвал, аз бягам от него без стамина. Аха! Аз не цъкам шифта. Къде бягам от това перо? В смисъл, той не също не го цъка, като го гледам. Чакаш, и двете са от другата страна. Здравей, Стич! Оле-ле! Пау! Двете перота се качат... Идва, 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 идва! Мале, бягай, бягай! Не, ще те клъвне! Ще те клъвне? Идва. То не е мечка, то е калвач. Не е калвач. Риба. Акула. Не знам аз. Ей го, той е умрял. Калват, да си. Калват нещата с клюн. Чакай, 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 чакай. Телепорт. Къде си ти? На спална съм. Добре, избягах. На хила отгоре. Стой, бе! Ще викаме хил явно, защото ти... Та тъпа топка ще ме убие! Та, че не мога да направя Титаник? Идва! Време е за Титаник, ба. Опа, опа, оп. Така. 20 секунди! Бобката умря, моя приятел. Идвам... Ища да намеря тъпото, бе! Те не... Тя наистина не мога да игра човек. Еми да, нека ни пусте нас! Да сме в комбо! Ела, бе, ти га... Добре, ще оцеля до края, не мога да повярвам! Брат, тия наистина не се оглеждат. Здравей, тук съм, съществувам, имаме. И за ще умреш в последните секунди. Абе, то ме игнорира просто. Се скачи в решетката. Умря от гравитация. От гравитация. Вез коментата. Добре, педотата днес бяха малко ихлахо и някои от тях не знаеха какво се случва. Много жалко, че аз не успях да бъда педо. Идваше ми да избия всички, но няма значение, надяваме се другия път да се паднем. Ако клипа ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!